Дебютен гол за теб с екипа на Левски. Щастлив ли си? Беше подиран на няколко пъти от публиката при твои отигравания. Щастлив съм първо, че победихме. Мисля, че влезахме доста добре в матча. Вкарахме два гола през първото по време. Имаше някакво отпускане в второто по време, не знам какво за това, но в крайна сметка съумяхме да задържим резултата и се поздравихме с победата. Къде го нарежеш този гол сред твоите в кариерата? Ти имаш доста такива след включвания при статични положения. Ами за мен всеки гол, който вкарам и победим, е важен, така че този също е един от тях. Колко ви затрудниха? Изглеждаше, че лесно стигнахте до победата и бързо решихте матча. Не знам как изглеждаш отвънка, но вътре беше доста трудно. Пирен един стон си отбор, но всички се хвърлят на 100%. В този матч те се хвърлят 100% от нас, както и всеки друг противник, който излезе срещу Левски. Дава всичко от себе си, за да докаже. Чест им прави на момчета. В крайна сметка рано ще победихме и това гледаме вече матча за купата. До почивката изпуснахте доста още положение. Спокойно може резултатът да е 4-0. Вашия старши треньор също отправи забележка за тези пропуски. Защо се получава според тебе? Ами всеки има желание да вкара гол, къде е липса на класа, липса на късмет, на шанс. Важното е, че вкарахме два гола и успяхме да вземем три точки този матч. Ще бъде ли Левски по-постоянен за напред, защото редувате добри матчове с не толкова добри, както стана миналия кръг, да речем, с Нефтохимик? Надявам се да задържим тази възходяща форма, в която се намираме. Всеки ден си говоря с момчетата, че трябва да продължаваме все така и вярвам, че ще успеем. Скоро конкуренцията на твоя пост ще се засили, когато се завърне Лукин в игра и Диан Иванов. Това притеснява ли те, че конкуренцията ще бъде по-голяма и ще продължиш ли да ще успееш следващия титуляр до края на сезона, както си от началото? Ами конкуренцията мен никога не ме притеснява. В отбор като Левски е нормално има конкуренция, тя прави силата на отбора. Ще се радвам Лукин да се върне колко се може по-бързо в игра. И това е вече, независимо дали ще игра, треньора го преценява, всяка тренировка дава на 100% себе си и това е. Ти каза, че целта пред Левски ще бъде титлата този сезон. Тези победи правят ли ви по-уверени и доколко е реално според тебе Левски да се пребори за шампионската титла още този сезон? Има още доста мачове до края на сезона. Рано да се говори за титла, но мисля, че ако продължаваме да играем по този начин, със сигурност ще се борим за нея. Мисля, че може да надигравате Лудогорец, които показват добри игри в шампионска лига включително. Един път вече го направихме на Герена. Мисля, че сме разстоен отбор на тях. И това е футбол интересна игра, не винаги. Фаворитът, ако мога да кажа, че те са фаворит, ще победи даден матч. Какво е настроението вътре в отбора? Успяхте ли вече да направите необходимата спойка между вас като играчи на терена? Чувствате ли се като семейство достатъчно, за да засиличи това и на терена? Мисля, че със всеки изминал матч изграждаме един доста силен колектив. Всички момчета дават всичко от себе си и виждате, че резултатите са красноречиви. Имаш ли амбиции за националния отбор? Дори на матча с Люксембург се видя, че на твоя пост имаме доста проблеми, получихме доста голове. Ти лично надяваш ли се скоро да получиш покана за националния отбор? Аз тренирам всеки ден за себе си, гледам се, развивам, да давам максимума. Това дали ще игра аз или друг на моя пост, го решава старшият на националния отбор, Косим Петев. Така че аз си гледам в момента Левски, пък за националния отбор. Живи и здраве, като дойде време ще говорим.